жп линията в момента сочи към Симитли, правата отсечка от гара Черниче. Горе се вижда връх Пирин. Малко облаци. А тук на юг поглеждаме към гърлото на Краснинския пролом. Това е правата отсечка и долу преди гърлото. Местността Стара гара вече прави един завой и навлиза в гърлото на Краснинското дефиле. Тук е правата отсечка, надолу почват серпентини, тунели и завойчета до Кресна. След Кресна тъсето отново става по-леко и по-право, чак до Сандански и кулата и долу обивката за генерал Тодоров за Петрич. А това отново е връх Пирин.